Здравейте хора, аз съм Фашкен БГ и да, днес е празник и в момента не съм вкъщи, така че не ме съдете, не съм вкъщи и съжалявам като се отеглих, просто нещо смутно. И тук с мен е Марто. Кажи нещо. Ехо. Напиши ако ме чуваш. Марто? Да, А, много слабо се чуеш. сигурно, защото не съм близо до лаптопа. Да, в момента съм на лаптоп, който не е много добър. Asus K50G, това му е модела. И това е телефона, много грозната тукличка. Всъщност го бивам Samsung Galaxy Pocket Mini. И компютър, който ползваме, не може да го видите, защото ще го затворя. Така, това е смисъл, искам да направя този влог, за да компенсирам липсата на видеото и да ви кажа какво ще се случи след като се върна в телефона при силния комп, от който имах. Значи ще има поредица в сервера. В кой сервера? В сервера. Не мога да кажа в кой сервер на Minecraft. Ще има поредица и в сервера на един сервер там на Counter-Strike 1.6. Надявам се да ви хареса. Тук е пълна с телефон. Пет телефона. И аз съм магиосник и за това правя така. Станах по-голям, нали? Това е защото столът ми се движи. И така. Момента. Ета, идва. И това е. Който трябва да промали. Как да е? Снимам видео, Дани! И съжалявам за това, което чухте и което ще видите. Да. Странно, да. Ще правим поредица на 1.6 Counter-Strike, ще довършим поредиците на Minecraft, ще направим много неща с Марто, защото, нали, смисъл за това сме се събрали. Затова реших да снимаме, ще качваме отново един профил, Gamerskin BG. И да, това беше от мен. Довиждане. И като за финал,